27 нот на мрежата METER.AC в Смолян, бившето общежитие. Това е стаята, в която е. Сега да видим тук оборудването. Това отдолу е малинката, която е в електростатичната турбичка, захранена от разклонител. От един контакт се захранват малинката, е от самостоятелен контакт, след това от един контакт от тук се захранва нода и рутера. Рутера е монтиран ето тук отгоре, бежичният рутер, и е хванат за парното, което не работи. От тук тръгва един кабел, който е от тук, ето това е ново опънатия кабел, и отива към по тази стена, и ето там в края минава по една дупка и отива в другата стая, която е всъщност... ти заключи ли? Отвори. Да. Така. Това е южната фасада, на която сме монтирали камерата. Последен етаж. Камерата се намира ето тук. Сега ще обърнем ето камерата. Закрепена е много стабилно, ето виждам, бутаме много силно. Издърпано е седничето. И това е тук е Пловдивски университет филиал. Ето това е върха, който снима. До някъде ето тук хваща. Иначе от тук нататък е посока на изток. Се виждат родопите.